Бух, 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 бух. Не, няма да оправиш тук. Стани, аз снимам бе. Стани, остави го. Нещо си намери там. Тошенка, хайде де. Казявка някаква. Хайде челна стойка. Хайде. Иди сюда. Тошко. Стой, ще паднеш. Бух, Паднеш. бух, Бе, бух. мали какви си студени ръцете. Не се дава, бе. Сега ще ти оправи леглото. Намери от семката черупка, мъничка. Не черупка. Белка. Ладушки, ладушки, где были у бабушки? А что ели кашку, а что пили брашку. Хайде, полетели. И на жопу сели. Что ты хвани, миличка? Поднимайся. Хайде, скачай. Ето новото ни занимание да се върти в кръг. Хайде. Само, че пръста ми се завърта вече два. Ой! Черна стойка искам. Да, там се прави. Там Надички. Айде челна стойка малко. Тошко. Не си събува чероповещ. Да, Не. Тошенька. Айде, де, мамо. Тошко. Тоши. Айде. Крути. Как смешно. Давай, каршильчик. Как балерин. Ей, балерин, чё? Айде. Опять. Пак иска. Де, това после ще го правиш, ще ми бъркаш джобовете. После, като пораснеш, ще искаш. А ну-ка, давай, папа. Иди, папа, иди сюда. Чики. С тези крака. На тебе. Поднимайся. Така. Чик. То му се зави свят. Айде, стига толкова, айде да ходим на гости. Пак идва. О, Като Спайдърменче. Раз, два, три. Раз, два, три. Харесва ли ти? айде пак. Тики. Айде да тръгваме. Стой там. Бух. Стой. Кой има тук вътре?
Пошли.